Първото уверение на нашата вяра, че сме Христови. Да вярваме в делото на Исус, че Той умря за нашия грях и възкръсна като доказателство, че това, в което ние вярваме, не е някакви шмикерии, някакви магии, ами наистина, реално, Бог благоволи в Исус Христос да дойде Твоето и моето спасение. Втория белек на това да знаеш дали си Христов, дали вярата ти е истинска е промяна в начина ти на живот. Библията нарича това новорождение. Когато Исус Христос говореше с Никодим, той му каза, Никодиме, трябва да се родиш отгоре, отново. Нещо ново трябва да стане в тебе. И това е момента, когато Божия Святи Дух идва в твоя и в моя живот, и в твой, и в моя живот започва да расте плодът на духа. Ще моля един файл да пуснем на, на PowerPoint-а. Второто условие е да си новороден, роден от, отгоре, живееш не по плата, а по духа. За някои от нас може да са чуждите думи. Чуйте чужди какво казва Библията. А делата на плата са явни. Блудство, нечистота, сладострастие, идолопоклонство, магиосничество, връжди, распри, ревнувания, ярости, партизанства, раздори, разцепления, зависти, пиянства, пирувания и други подобни, за които ви предупреждавам, както и преди ви предупредих, че които вършат такива неща няма да наследат Божието царство. А плодът на духа е, това е частта, която нас не интересува. Любов, радост, мир, дълготърпение, благост, милосърдие, вярност, кротост, себеобоздание. Против такива неща няма закон. Няма някой да дойде, няма Бог да дойде в живота ти да ти каже много си милосърден. Виновен си. Няма закон, който да те обвини. Няма закон, който да те обвини, че ти дълго търпиш на страданията. Няма закон, който да те унивини, който да те обвини, че ти си милосърден, че ти си добър, че ти си благ. И колкото си по-благ, толкова повече приличаш на на шматка или на Бог? На Бог. Колкото си по-простителен, приличаш на шматка и тъпчат или приличаш на на Бог. Това е второто условие. Първото беше увереността ни в делото на Исус. До каква степен аз имам увереност? Второто условие, тя увереност довежда промяна в моя живот. Аз вече не живея по плът, блудство, нечистота, пиянство и такива работи. Аз вече живея по Бога. И третото нещо е, ти започваш да страдаш заради вярата си в Исус. В Стария завет условието, че си благословен, е било да имаш имоти, да имаш благословения, семейството ти да е всичко да ти е наред. В Новия завет белега на благословението е, че ти вървиш в Божия път, е, че ти страдаш заради вярата. Не страдаш, защото си излъгал, защото си направил нещо нелегално, ами страдаш заради вярата. И това. От една страна може да означава на работното място да страдаш заради вярата, казваш аз съм Божи човек, няма да лъжа. Дори да карат да лъжа, аз няма да лъжа, но от друга страна означава аз имам проблем с гнева. Имам проблем с непростителността. Но вярата ми казва, че това не е хубаво. И ти страдаш с гнева и непростителността и който искате, друг грех карайте заради Господа. Та това са трита белега, дали един човек наистина е вярващ, дали си уверен в делото на смъртта и възкресението на Исус, дали си вече нов човек, дали в тебе има нови неща и другото е, дали страдаш заради вярата си в Христос. В Стария Завет имаме цар, който служи на Бога. Имаме Първосвещеник, който е много от така влияе на царя. Имаме закон, който е основан на Божия закон и понякога е дори изцяло Божия закон. Там е един вид живот. В Новия Завет ние нямаме християнски държави. Вие знаете ли, че България е светска държава по конституция? Не сме християнска. Основното ни вероисповедание е християнско, да, но като цяло България не се води в документите като християнска държава. Светска е. Правителството ни е светско. Вие виждате нещата, които стават. Та в, в днешните времена белега да си верен на Бог е, ако страдаш заради вярата си. В този ред на мисли, Господ не на оставя ей така да висим и да се притесняваме, че ще страдаме. Ами ни дава една част от своето си слово, която описва отехата на това, когато ти страдаш заради вярата в Бога. И това се намира в Първо Петрово, глава 4, стих от 1 до 6. Ще ви моля да се изправим в уважение към Божието Слово, мили братя и сестри. И ще прочетем тези стихове, който може нека да следва по, по екрана. Апостол Петър казва: и Това са хора, които са гонени заради вярата си, които са малтретирани заради вярата, които устояват на всякакви изкушения заради вярата. И така, започваме. Понеже Христос пострада по плът, въоръжете се и вие с същата мисъл. Защото този, който е пострадал по плът, е оставил греха. За да живее през останалото, в тялото време, не вече по човешки страсти, а по Божията воля. Защото достатъчно е миналото време, когато сте живели така, както искат да живеят езичниците, като сте прекарвали в разврат, похоти, пиянство, голяи, опивания и нечестивите и Затова те се и чудят и ви хулят за това, че не тичате с тях в същата крайност на разврата. Но те ще отговарят пред онзи, който скоро ще съди живите и мъртвите. Понеже за това се проповядва благовестието и на мъртвите, така че като бъдат съдени по човешки в плът, да живеят по Бога в дух. Да бъде благословено Божието Слово. Може да седните, мили брати и сестри. Това е текста, върху който ще, ще разсъждаваме. Много често, предполагаме, сте имали такива моменти във ваше живот. Идват хора, които са отчаяни, притеснени, някой път и депресирани, нямащи надежда в живота. И започва да говорим, започваме да говорим с тях. И се стига до момента, в който разказваме благата вест. За това, което Исус е направил, за свободата, която ни имаме, за благословенията, които имаме в Бога за блаженството на това да устояваш дори в трудности. И хората си тръгват укрилени, вълдушевени и те си казват, като това послание друго няма. До момента, в който ни отидат при своите си приятели. И почват със същия ентусиазъм да им казват, ей, аз разбрах за Исус. Аз разбрах за Бог. Аз разбрах за това, аз разбрах, че има църква и какво правят в църквите и разбрах всички тия работи и в много от случаи те си казват, ти добре ли си? Тая радост, която ти си изпитал, тая увереност, която ти си изпитал, никой не я споделя, а само ти. И ставаш самотен. Когато тръгваш да живееш християнските принципи и идеали, те ти мислят за странен, мислят те за, за смотан и един вид си сам срещу всички. Един от църковните отци, казва се Атанасий, който е бил основният защитник на божествеността на Исус Христос, че Исус е наистина Божий син, защото има ереси, които са казвали, че не е, е бил в зала, където всички са били против него. И накрая един от тези лъжливи учители става и му казва, Атанасий, тук всички са срещу тебе. С две думи, смири са, и стани като нас. Атана и казва, ми тогава аз ще съм срещу всички ви заради Христос. Не на пук, а ми заради Христос. Днес окоръжението, което намираме в този текст, може да си кажем като един орден за храброст, който Господ дава на тие, които устояват във вярата. Защото атаки постоянно има отсякъде. Атакуват ни в къщи, атакуват ни приятели, атакуват ни на работното място. В момента, в който ти започнеш да говориш за красотата на живота по Бога. Любов, радост, мир, кротост, себеобоздание, вярност. Такива неща са непознати в света, в който живеем. И това е битката, която всеки един от нас води. Та много често ние сме въодушевени, четейки Словото, Бог ни говори, в молитва сме, прекрасно време идваме, имаме, отиваме сред света и се оказва, че само ние имаме такова време и малко оставаме неразбрани. Стих първи точно набляга на тая част. Казва следното. И така, понеже Христос пострада по плът, Въоръжете се и вие със същата мисъл. Какво означава Христос пострада по плът? Ами ние знаем, какво стана с ръцете Му? Знаем какво стана с краката Му, гърба му, брадата Му бе отлепена на едно място в Словото, се казва. Отделно бе унизен, без заплюд. Близките му ученици изведнъж си плюха на петите и всички изчезнаха, беше изоставен. Знаем с какво стана с главата му, с трънния венец, знаем как беше прободен и белия дроп, и сърцето бяха наранени, беше шамаросван, беше прибиван с една единствена цел. За твоето и моето спасение. Радостта на Христос смети и аз. Причината Той да устои на всичко това е, че чрез тия страдания ще донесе спасението на тебе и на мене. И автора казва, понеже Христос пострада по плът, въоръжете се и вие със същата мисъл. Попитали един вече дядо, който се е бил на фронта на Втората световна война. И са го питали, какво е да отиваш на война, като знаеш, че може и да не се върнеш? Той казал, най-доброто, най което можеш да направиш за страната си е да останеш жив. Но нямах проблеми да умра. Ние знаехме какво прави противника в случая говори за Хитлер, как унищожава всички. Знаехме, че битката се заслужава, понеже е с почтенна цел. Ние имахме чувство на длъжност, на задължение. Той продължава и казва, аз не исках да умра. Исках да се прибера вкъщи при момичето, което обичах, но заради правдата, ако трябва да свърша в някой окоп или масов гроб или мой гроб с кръст отгоре, аз се бях приготвил за това. Заради спасението на една душа в твоя и в моя живот, си струва да стиснеш устни. Както Христос заради Твоето и моето спасение пострада по плът, е напълно нормално за спасението на Твоите близки, начина им на благовестие, които ти им говориш, кой е Исус, и ти да пострадаш. Може да не те разберат. Може да те тъпчат. Може да те пренебрегват. Но ако ти го правиш това от съзнание за Господа. Ако ти казваш, моята цел е те да познаят Исус. Моята цел е те да повярват. За да може надеждата, която аз имам, и те да имат. Радостта, която аз имам, и те да имат. Мирът, който аз имам, и те да го имат. Вие желаете доброто на тези хора, защото лично сте го опитали и сте готови на всякаква жертва, за да може това нещо да стане. Някой ще каже, какви са тия работи, които ми говориш? Много често, като родители, ние правим това за децата си. Казваме на детето да не прави нещо, защото знаем, че ще го нарани, и да прави нещо, което знаем, че в бъдеще ще бъде много добро за него. Обаче детето какво прави? Ти си лоша, ти не ме обичаш, ти си най-гадният родител, ти си това, ти си това. И вие страдате по, по плът, нали така? Душата ви страда, сърцето ви страда, някой път дигате кръвно, друг път не знаете какво да правите. Та не е нещо непонятно. А за най-важното нещо, спасението на душата. Колко повече, ако Христос страда и ние няма да се въоръжиме със същата мисъл. По-нататък автора казва, че той, който страда за Исус, всъщност тук не говорим да, да умираш за Бог. Тук говорим да се научиш да живееш за Бог. И това е красотата на, на християнство. Вижте втората част на стиха. Защото този, който е пострадал по плът, е оставил греха. Не означава, че човека е безгрешен. Стих 3 потвърждава. За да живее през останалото в тяло време не по човешки страсти, а по Божията воля. Тоест, той стих ни казва, Бог не иска да умираш за Него, Бог иска да живееш за Него. И това е огромна разлика. В времената, в които живеем, думата патриот и националист са много, много известни станали. И в ума на повечето хора да си патриот е да отидеш да умреш за родината. Обаче, много е лесно това нещо. По-трудното е живей за родината. Създай едно здраво семейство. Обгрижвай го. Бъди пример на правда, бъди пример на морал. В тези стихове Бог ни казва няма нужда да умираш, да си мъченик. Ако това дойде, то дойде. Ти не можеш да го избегнеш. Но това, което аз искам от тебе, ти да живееш за мене. Да бъдеш християнин патриот. Не да умираш за мен, а да живееш. Като мъже, обичайте жените си, както Христос възлюби църквата като съпруги, подчитайте мъжете си. Деца, слушайте родителите си. Родители, не дразнете децата си. Ако си на работа, не работи като за пред хората, когато шефа е тук, да си номер едно и в момента, в който шефа си тръгне, ти да почнеш. А, знаеш, каква е шматка този шеф е? Кара една скъпа кола и сложил газова уредба. Примерно, нещо от този род. Унижавате шефа. Не, ти можеш като християнин да бъдеш най-добрия работник там. Ти си за благословение на хората. Затова Библията казва, за да живееш през останалото, в тялото време, не вече по човешки страсти, не на твоята, не на глупостта на света, а по Божията воля. Коя е Божията воля? Всичко, което е добро, всичко, което е хубаво, всичко, което служи за израстването, за. Окоражението на хората. Обаче понякога имаме аномалия. И в днешно време се вижда повече и повече. Виждаме християни, които са готови да умрат за Бог, обаче в дома им все едно не са християни. На приказки са голяма работа, обаче реалността вътре в тяхния живот. Не е такава. Това не е християнски патриотизъм, ако ще говорим с тия термини. Ти не живееш за Бог. Ти живееш за себе си. Християнина, който иска да служи на Бог, ожида да чуе едни прекрасни думи на края «Браво, добър и верен слуга». Над малкото си бил верен, над многото ще те поставя. Влез в радостта на господаря си. За християнина, който служи на Бог, живота е от хубав, понеже си спасен, простен, нов човек, по-хубав, защото всяка жертва, която правиш заради Исус, накрая води към една вечна слава. Нашата кратковременна скръп не се сравнява с вечната слава, която може да дойде. Изведнъж идва стих 3, който е една заповед за тебе и за мене. Казва, защото достатъчно е минало времето, когато сте живели така, както искат да живеят езичниците, Като сте прекарвали в разврат, похоти, пиянства, голяи, опивания и нечестиви идолослужения. Явно Петър пише към хора, които казват, че са християни. Пускат кръстовете навсякъде, иконите навсякъде и всичко, което е свързано с християнството навсякъде, обаче живота им казва, че нищо общо няма с Исус. И Петър казва достатъчно. Оляхте са. Думата достатъчно означава някой, който се е приситил. До тук му е дошло с грешния начин на живот. От този стих ни казва, че грешния начин на живот не се добавя към вярата с Исус. Или обратното, вярата с Исус не се добавя към предишния начин на живот, който си живял. Ти се доверяваш на Исус, като вече не се доверяваш на другите неща да ти носят мир, да ти носят утеха, да ти носят наслада. Та грешен начин на живот и живот по Бога не пасват. Затова Петър казва, достатъчно. Уляса. Не може повече по този начин. Бог не е Будала. Спирай, докато е време. Не можеш да служиш на двама господари. Спомняте ли си, коя беше причината, за да не можеш да служиш на двама господари? Защото ще намразиш единия. Искам да ви попитам един много практичен въпрос. Ако нещата в живота не ви вървят, и вие прибягвате към порнография, лъжене, мамене, алкохолизъм и, не дай си Боже, наркотици. И нещата пак не вървят добре. На кой ще се сърдите? На Бог, че не ви е благословил, или на алкохола, или на наркотиците, или на другите неща. Не може и двете да ги събереш. Едното ще го намрази, си най-лошото и е, че в някои случаи се оказва, че не окоховат ти е виновен, не това, че лъжиш е, е, е виновно, не това, че си изпаднал в неморалност е виновно, а Бог ти е виновен, че не е вървял с тебе като пчеличка и да обърсва всяко нещо, което ти си правил. Божието слово е много силно, мили брати, стри в тая насока. Достатъчно е този начин на живот който си живял. Ще объркаш господарите. Ще намразиш той, който трябва да обикнеш и ще обикнеш той, който ти мисли злото и иска да те унищожи. Римляни 6 глава казва, какъв плод имахте тогава в онзи начин на живот? Неща, за които сега се срамувате, защото краят им е смърт. Но сега, като се освободихте от греха и станахте слуги на Бога, имате за плод това, което отива към святост, която води към вечен начин на живот. Автора казва, достатъчно е миналото време, когато сте живяли така и сте прекарвали времето в пиянство, разврат, похоти, голяи, опивания и нечестиви идолослужения. За да не вземе някой да се обърка, този стих, между другото, е много конкретен. Този стих, апостол Петър казва, че неморалният начин на живот е несъвместим с християнския. Точка. Няма как да изкривиш този стих да означава нещо друго. Евреи ни казва, да не би да има някой блудник или нечестив, както и Сав, който за едно ястие, и тук това е огромен символ, заради плътско желание да продаде. Божието благословение, първородството си. Да не бъде има някой сред нас такъв, който заради плътското желание да е на неговото, да му е удобно, да му е хубаво, да се реши от благословенията и радостта, които Господа дава. Достатъчно си бил в стария живот. Какво означава това на практика, мили братко и сестро? Това означава, че в църквата Божия, дали е тази? или която и да е, не трябва да има нито един, който да е развратен, похотлив, който обича пиянства, който обича раздори, голяи, опивания или идолослужения. Да се покланяш на пари, каквото искате идолослужение на нещо, което да се кланяш, което не е Бог. Може да си невярващ и нечестив. Може да си вярваш и осветен, но не може да си нечестив и да си вярваш. Няма как да стане. Няма такова животно. Не може дърво, което е за сладък плод, да ражда тръня. Исус го казва това много, много ясно. Достатъчно с миналия ти начин на живот. Затова, между другото, ако обърнете внимание, църквите в България, в света, извинявайте, църквата Христова много набляга на покаянието. Да не би ти просто да си се вдъхновил от християнската вяра, но да няма никаква вътрешна промяна в тебе и да едно сако на християнство, а отвътре да си гнил. Не става. Тогава тия стихове идват за тебе. Не дей, спри с този начин на живот. Което означава, че всеки християнин има свободата и привилегията да се бори срещу злото. Вече ти не си роб. Ти не можеш да кажеш, о, не мога нищо друго да направя, освен да се напия, да се изтъква. Не, можеш. Ти си ново създание в Христос. Исус, Той ти дава сила, Той ти дава и надежда. И когато ти кажеш не, когато ти кажеш повече няма така, няма да се напивам, няма да голяя, няма да и доожертвам, няма да правя тия неща, които света прави, аз искам да следвам Бог и да имам мир, и да имам радост, и да имам надежда в живота. Когато ти това нещо го направиш, идва стих четвърти. Затова те се и чудят, Странно име. А векво какво стана с човек? И ви хулят за това, че не тичате с тях в същата крайност на разврата. Тоест, Петър казва към християните, Спрете с грешния начин на живот. Вие живеете като света и няма никаква разлика между вас. Вие говорите за любов, но вие нямате любов. Вашата любов е условна. Божията любов е безусловна. Вие нямате мир в сърцата си. Вие имате мир само докато нещата са на вашата. В момента в който нещата не са на вашата, вие лудвате. Това не е Божия мир. Вие нямате надежда. Вие имате надежда, когато единствено а, виждате нещо, обаче има много повече от този свят. Спомняте ли си, т.е. не знам дали ще спомняте, ама Марко Поло, чували ли сте го? Може би един от първите европейци, който отива на изток, Амазия, Монголия, Китай и тия работи. И, и се връща и разказва на хората, животните, които е видял, богатствата, които е видял. видат хора, които и те хората не са виждали до тогава такива неща. И хората си мислят, че той, той не е оред и го изгарят на кладата. И в изгарянето на кладата му казват, Марко, смири се, пристани да говориш глупости, това са измислици, иначе ще изгорим. И последните му думи, записани в историята са, аз половината от това, което видях, не съм ви казал. Толкова е великолепно там. Това е живота на християнина. Когато ти познаеш Бог, познаеш мир, познаеш надежда, познаеш радост, познаеш Божията милост върху тебе, когато осъзнаеш тия работи, ти започваш да говориш на хората с друг език. Делата ти са различни. И, и те почват да се чудят. Абе, той до няден ден вдигаше чашката с мен, ся не ще. И пак е весел. И пак му е хубаво. Пак аз, за да ми е хубаво, трябва, трябва яко да се напия. Няма да забравя на нашата сватба. Бяхме поканили Съпруга на един от преводачите беше така заклет, не трезвеника ми, заклет пияница и беше дошъл и на нашата сватба бяхме казали никакъв алкохол да няма. И в първата му реакция няма да, си, да я забравя на жена си, те го споделям, а всички да го чуем, че как така няма да се пи. Това е сватба. И на на сватбата дойде лично при мен и ми каза, за първи път си изкарвам прекрасно без да съм се напил. Защо? Защото се чуди и те хули за това, че ти не отиваш в крайността, в която те са свикнали. Нещо в тебе е различно и ти пак си весел, даже по-весел. Пак си радостен, даже по-радостен. Пак имаш надежда, значи повече надежда. Не си черноглед. Ами виждаш, че има надежда и тя е единствено и само в Господа. Мили братя и сестри, това е животът към който ние като християни сме призовани да живеем. Въпросът е защо ни е писано по този начин да устояваме във вярата. Защото живеем във време, в който християнският начин на живот бива отхвърлян. И вместо те казват, християнството разделя. То мрази, то е нетолерантно. Но ако погледнем другото е, там постоянно се обвиняват. Нивото на съдене между хора последните 10 години в сравнение с преди е скочило с над 80%. Говоря глобално по целия свят. Нещо не е наред. Тая система, която иска да махне Бог, да махне Исус, да махне Библията, да махне християнството, тя не е добра. Тя разделя хората. Тя мрази хората. Тя тъпче хората. И когато ти идваш и говориш християнските принципи, обаче описани в Библията, а не това какво някои хора си мислят, те започват да се чудят и да се маят какво става в живота ти. Ние живеем във време, където сме Пазители на истината. В свят, който отблъсква истината. То винаги е било. Не е нещо толкова много ново, че някой е против християнството. 30 години преди това Библията беше забранена в нашата страна. 34 години преди. Много неща бяха забранени. Ходихме на църква, скрити, покрити, натайно. Проповеди се раздаваха на, на, аудиокасети, за да може да си слушаш къщи. Правиха се домашни богослужения, за да не те на църква. За нас това не е нещо ново. Но бързо забравяме. И апостол Петър казва, време е да живееш както Христос живя. Да, ще страдаш, ама не си сам. Христос пострада по същия начин. И начина на живот, който Бог ти е призвал да живееш, е много благороден. На теб ти е дадена възможността да живееш по Христовите стъпки. Някой ще кажа, аз не искам да е така. Ме и аз не искам. И аз искам хората да повярват, да разберат какво е истинска любов, да разберат какво е Божият мир, да разберат какво е Божията грижа, Божията надежда, ама не става. И това е нещо, през което сме призвани да, да, живеем. 130 година след Христа, 130 години след Исус Христос, един човек пише послание към друг наречен Диогнет. И му описва християните. Явно човека се чуди какви, каква е тая група хора християни. Човека явно е християнин. Му пише, ние го този документ запазен и сега ще ви прочита част от него. Ще го чета бавно, защото има преводач, да може да, да се опитва да, да схваща. Чуйте какво казва. 130 години след Исус. Значи това е 160 година грубо. Защото християните не се различават от другите хора, нито по страна, нито по език, нито по обичаите, които спазват. Защото те нито населяват техни градове няма християнски градове нито говорят по особен начин, нито водят живот, който се характеризира с някаква особеност. Начина на поведение, който те следват, не е измислен от някоя спекулация или обсъждане на търсещи хора, т.е. философия, нито пък те, подобно на други, се обявяват за защитници на някое човешко учение. Но живейки в гръцки и варварски градове, според това как жребият е определил на всеки, изследвайки местните обичаи по отношение на облекло, храна и останалите неща, те ни показват своят начин на живот. Те живеят в собствените се страни, но като чужденци. Като гражданите споделят всичко с останалите и пак понасят всичко като чужденци. Всяка земя чужда или тяхна за тях е като родина, и всяко родно място е като земя на чужденци. Те се женят, както другите, раждат деца, но не убиват. Децата си. Явно тук говори за аборт. Много интересно. Те имат обща трапеза, но не и е общо легло. Не са развратни. Те са в плът, но не живеят по плът. Те прекарват своите дни на земята, но са граждани на небето. Те се покоряват на законите и все пак чрез своя живот изпълняват много повече, отколкото закона изисква. Те обичат всички хора и са мразени от всички хора. Те са непознати, съдени, предавани на смърт и връщани към живот. Те са бедни, но помагат на всички. Лишени са от много неща и все пак имат всичко. Те са презрени и все пак в своето презрение хората ги прославят. За тях се говори зло и все пак ги оправдават. Те са хулени и благославени. Та това е било във времето, когато християнството е било нелегално отношението на хората. Днеска е легално, но призива остава един и същ към тебе и към мене. Някой може би си казва, ама аз имам проблем с този четвърти стих. Хулят ма, възползват се от мен, подиграват се с мене, правят ми мръсно, правят ми това, идва стих пети за тебе. Но те ще отговарят пред онзи, който скоро ще съди живите и мъртвите. Защо ни трябва да страдаме заради вярата? Защото един ден Бог ще каже край. И когато Бог каже край, никой не може да ти помогне. Ни парите, ни мама, ни татко, ни бомбите, нищо. Ти се изправяш пред Бог гол като пушка. И нищо не можеш да кажеш пред Него. И това казва Петър. Страдайте заради вярата, за да може повече хора да повярват. Да, ще ви боли, ще ви е трудно, но вие сте тогава като Христос, понеже Той пострада в плът, Въоръжете се, много интересна фраза. Не е наумиси, не е нависи на, на пръста, ами въоръжи се, да вървиш в Божия начин. Има един от който наистина трябва да те страх. И тук ще завършим мили братя и сестри. Призива на Словото как е? Страдание заради вярата. Не е нещо ново или необикновено. Нашия Спасител Исус Христос го направи и ние можем да следваме Неговия пример. Както чрез това Негово страдание дойде спасението на всички, така чрез нашето страдание, чрез нашето мълчание, чрез нашето неучастване в злите неща, хората се чудят и питат и искат да знаят кой си, какъв си. И всичко това ние го правим от любов. Не да им натрим носовете от любов. Защо? Защото един ден тези хора ще се изправят пред Бог. И там няма оправдание. Затова от нас, нашата любов, нашата грижа, нашата любов в страдания, зависи степента, до каква степен те ще познаят Господа. Нека Господа ни благослови. От Святи и Праведни, благодарим ти за Твоето Слово, което си оставил за нас. Благодарим ти, че Той е източник на мъдрост, на знания, на надежда и на отеха. Благодарим ти, Боже, че Ти никога няма да ни накараш да правим нещо, което Ти сам, Исусе, не си направил. И така Ти можеш да състрадаваш с нас и да знаем много добре, че Ти знаеш, Напълно през какво минаваме. Благодаря ми ти, Господи, за всичко това. В името на Исус, нашия Спасител, помолих това. Амин.